Продаваме ето тази къща на Стоян Михайловски. Намираме се точно на изхода към улица 3 март. И сега ще ви покажа. Къщата е с два самостоятелни входа. Сега ще ви покажа вторият етаж. Това е двора. Вече всеки може да си прецени какво може да направи тук. Елате да видим. За първи път влизам в имота. Не знам нищо за него. Къщата си е тухлена, както имат си приземен етаж, който след малко ще покажем. И сега ще ви покажа как изглеждат общите части на тези стари къщи. Строителството според мен е някъде 70-те години, 60-те-70-те години. Не е градоредена къщата. Къщата си е с бетонови плочи. В момента сме на групов оглед и ще ви покажа каква тъпканица е в апартамента. Ела. Плоча е. Ела, навътре. Тук едно време са събирали чичовците и леличките и са си пили кафенце и са си чели интересни книжки, например този наръчник за участоковия лекар. Явно имота си е собствен на доктори. Ела да бързо да разгледаме имота и отвътре. Колкото може. Оп. Извинявай, Петя. Има интересна баня в килера. И тук има още помещения, включително и тераса, която е усвоена като кухня. Ако се интересувате от такава оферта на улица Стоян Михайловски, обадете ми се и ще организираме оглед и ще ви кажа абсолютно всичко, каквото знаем за имота. Успех!